Ето как отвихме оборота на e-commerce бранд, с който работим само 2 месеца. Първа стъпка беше да открием проблемите, като при него бяха два основни. Първо, нисък hook rate, т.е. на малка част от хората, на които са се показали ad креативите, са се ангажирали с тях. И второ, нисък CTR, именно click-through rate, т.е. колко хора са влезнали на сайта от рекламите. Проблемът за нас беше ясен още от самото начало. Ниският hook rate ни показва, че рекламите просто не могат да задържат внимание в първите секунди. Решението дойде чрез цялостен творчески процес. Започнахме с професионален копирайтинг, който изгради силен сторителинг и кука. След това създадохме сценарий, който води зрителя логично и емоционално. Реализацията включваше правилното заснемане на кадрите с правилна динамика и композиция. И за финал добавихме видеообработката, която направи съдържанието по-ангажиращо и в крайна сметка по-ефективно. И да, ти този, който гледаш, който спестява от видеообработка постоянно, тя прави значение. Проблем номер 2 беше липсата на доверие в зрителите, за да влезнат на сайта. Точно заради това вкарахме сегмент на Social Proof в скрипта, за да можем да покажем на останалите хора, че продукта работи. Ако търсиш агенция, с която комуникацията се усеща хем професионално, хем все едно работиш с вътрешен маркетингов екип, кандидатствай от линка долу.